здравейте на читателите на Блиц и на зрителите на Блиц Лайв. Гостуваме в лагера на Лудогорец в Банско, където днес ще поговорим с една от така интересните фигури в отбора. Небезизвестният Спас Делев. Как си, Спас, и как протича един ваш ден тук и почина ли си? Беше в националния отбор или няма време за почивка? Здравейте първо. И лагерна обстановка. Трябва да се подготвим по най-добрия начин за предстоящите тежки мачове, които ни очакват. Нямахме така голяма почивка, но няма начин. Ние сме професионалисти, трябва да се адаптираме към ситуацията. Няколко дни на Моренци имаше ли? Нямаше, нямах това време. Бях до вкъщи да си видя моите родители и това беше времето, което... Пак любимото място, село Ключ, така там е. Си родом. Точно така. Ключ винаги е приятно, когато се пребереш вкъщи, да видиш родителите си, да си починеш малко. Там ли истински се зареждаш? Винаги сме гледали в социалните мрежи как качваш снимки от преходи в планината, примерно с кучето. Да, наистина. Там се чувствам най-добре. В планината, на чист въздух. И ми е много хубаво там. А береш ли и гъби? Или не посягаш? Не. Страхуваш се да не се отровиш? Да. Добре, сега предстои матч с Балкани от Косово. Шампионска лига. Разузнавате ли ги вече? Как определяш шансовете на Лудогорец? Постижима ли е голямата цел? Влизане в групите на Шампионска лига? Ами това ни е целта. Да се надяваме, че ще я постигнем. Няма лесен противник. Още не сме гледали така отбора на Балкани, но мисля, че и това време ще дойде. Треньорът ще ни покаже, ще ги анализираме и мисля, че трябва да се справим. Имаш договор с Лудогорец още за колко време? Още 5 месеца до края на годината. Има ли разговори за удължаването? Правиш ли си някакви планове за бъдещето? Ами аз не си правя планове за бъдещето. Тук съм, всеки божи ден давам максимум от себе си, пък ръководството ще прецени дали ще им продължат много добро. Чувстваш ли се на своя място тук и... Ми да, аз съм от човека, който където и дотиде, се разбирам всичките и мисля, че това е най-правилното. Да си позитивен, да даваш всичко от себе си, пък вече... Постигнал си много в футбола, минал през редица отбори, включително и в чужбина. Кои са най-паметните мигове в кариерата? Как, които и най-паметният винаги ще помня головете срещу Холандия. Това няма как да го забравя. Да. Срещу Динамо Москва, на Порто гола. Говорим с ЦСКА за Динамо Москва. Да, срещу Порто. Мисля, че това са едни незабравими мигове. Кога отново ще имаме радост на мигове с националния отбор? Това всички се вълнуваме. Еми да се надяваме, че ни предстоят тези мигове. Има отбора на... Нашия отбор мисля, че има доста млади момчета, които така трябва да се развиват с всеки един матч, да дадат максимум от себе си. Надявам се в близките матчове и така да се представим все по-добре и да се развият тези момчета, защото сигурно, пред тях е бъдещето. Сигурно и ти много се ядосва за тази изпусната победа срещу Сърбия. Няколко секунди не ни достигнаха. Мисля, че всеки един, който обича България, трябва така да съжалява за тази изпусната победа, защото бяхме на косъм. Много престижна победа. Знаете, отбор на Сърбия, какви футболисти играят. Но се надяваме така. Мисля, че показахме една добра игра. Надявам се това да ни е, как да кажа, като основата. И от тук натам само да надграждаме, за да може България да показва по-добри игри. И знам, че в последно време не са толкова радостни моментите с нашия отбор. Да, за жалост. Но се надявам, че за напред ще е по-добре. Добре, вътре в съблекалнята, как са нещата? Добър колектив ли сте? Особено след тази изпусната победа, рухнати ли психически? Не трябва да рухваме психически. Точно това и казваме на по-младите, че тук трябва само да и е мотивация да върват, да се развиват с всеки матч, всека една тренировка в клубовете си, да се развиват, да дават максимум от себе си. И това е, мисля, че това е пътя. Сигурно си свикнал, така доста критика търпите. Искаш нещо да кажеш на критиците, които постоянно има негативизъм към националния отбор, ето след изпусен, след равенство един на един с Литва, пак трябваше да бъдете критикувани. Как го понасяте? Това е дразни ли ви? Аз ги разбирам, но те трябва да разберат, че всеки един, който защитава националната фанелка, че всеки дава максимум от себе си. Просто може би на този етап, как да кажа, възможности ли са това, не знам, но не мисля, че това са ни възможности, защото имаме доста потенциал. С тези млади момчета мисля, че с този добър треньор, който е в момента господин Кръстайч, мисля, че ще се получат нещата, само трябва да се работи и мисля, че ще постигнем резултати. Дай Боже, определено има какво да се желая, има талантливи футболисти, примерно
ти си от опитните, на какво ги учите, тия млади момчета? Ами аз няма... И те изобщо допитват ли се до вас за съвети или така летят на месата? Аз няма какво да ги науча. Той треньор е за това да ги учи, но ние просто трябва да ги подкрепяме, да им даваме, нали, тласък на по-младите да се развиват. Да. Ти имаш период и от ЦСКА преминал в Лас Палмас, беше в Испания, там обаче като че ли не се случиха нещата? Ами да, за жалост Лас Палмас, добър клуб, всичко, но не се развиха така добре нещата. От началото, като отидох, всичко беше нормално. Тренирах, играех. Ми да, нормално в Испания. Повече се разчита на тактика, но може би аз имах проблем с треньора там, защото като отидох, играех, после се върнах за национален отбор, играех и после въобще все едно ме нямаше там. Нито влизах в групата, нищо, попитах го за на какво се дължи, нямах отговор. А ти потърси обяснение? Да, нормално. Тренера испанец ли беше? Да, беше испанец, но не ми беше даден отговор и реших да напусна, защото не се чувствах добре. Работил си с Любо Пенев, ето сега си Вайло Петев, все доказани имена, с големи фигури. От кои тренери така най-много си научил? Ами мисля, че от всеки един понещо съм гледал да взема, за да може да е в мой плюс за моето развитие, което съм през годините съм направил. И мисля, че от всеки по-малко съм взел. А изненада ли си, когато разбра, че ставаш футболист на Лудогорец? Изобщо как се стигна до трансфера ти в Разград и от кого научи? Кой ти се обади? Ами тогава имах агент и той ми се обади и ми каза, че Лудогорец ме искат. И аз бях много приятно изненадан. Всеки, мисля, че всеки един футболист би желал да е в Лудогорец. И това е най-голямото, нали, най-големия клуб в България в момента. И бях много щастлив от това. Сигурно са много по-добри условията тук, всичко е на професионално ниво. Ами всичко е професионално ниво, като тръгнем от базата до тренировки, до възстановяване, хранене, мисля, че е на топ ниво. Много трудно, много малко обаче станахте го шампиони през миналия сезон, само една точка разлика до последния кръг, треперихте, така да го кажем. Ами ЦСКА ли беше силен или вие... Ами мисля, че той е съвкупност. Не сме подценявали сигурност някой, но това е хубаво, че имаше така интрига до самия край. Мисля, че ние направихме доста, как да кажа, грешки с по-слаби противници. Да, мачове, които са задължителни. Да, които са задължителни, ние не успяхме. А може би се дължи на това, че от началото имахме футболисти, които много важни за нас се контузиха. Повече мачове играехме сряда-сълта. Мисля, че не знам с колко мачове имаме повече от прекия ни опонент, който беше в лицето на ЦСКА. И мисля, че това е съвкупност от няколко, от контузии, от много мачове. Може би това беше така интригата до край, но съм щастлив, че успяхме така да покажем характер. Това, коя шампионска титла ти беше общо? Втора и в кариерата. Тя ли е най-сладка или има и по-сладка? Ами, то всички са сладки, като я вземеш накрая. Имаш ли сега приятели на стрима Българска армия, като имаш успешен период в ЦСКА? Ами, чувствата към клуба? Имам приятели всеки един отбор. Аз към никой нямам лоши чувства. Мисля, че с всеки един от противниците така имам приятелски отношения. Но все пак с това нагласа излизаш в мачовете срещу ЦСКА, срещу бившия ти клуб. Аз винаги дам максимум от себе си, няма значение срещу кой игра. Може да е срещу Берое, Хебър, Етър, срещу всеки един дам максимум от себе си. Кои са най-големите ти приятели в футбола? Ами, имам доста приятели, но мога да кажа, един от тях е Ивайло Чучев. Ето сега сте заедно и в националния отбор. Точно така. Сигурно пак мечтаеш един ден да играете заедно. Ами, то времето ще покаже. Аз съм малко в напредната възраст, ще видим какво ще стане. На 33 години сигурно имаш още 3-4 години пред теб. Докога мислиш, ще можеш да играеш? Само здраве да има, доколкото ми издържат краката, ще игра. Понасяш ли така тежките натоварвания, изобщо как се справиш с тренировъчния процес? Мисля, че да. Мисля, че това е едно от целесите ми неща да бивам. Добре, освен се включи близките хора, знаем, че имаш приятелка. Там, така. Какви са ви плановете? Вече колко време сте заедно? Ами, някъде около 3 години и половина сме заедно. Всичко върви по план, нормално, обичаме се, държим един на друг. Мислите ли за следващата крачка? Сватба, дете? Ами, да, разбира се, всеки мисли за това нещо. Ние сме сгодени. Няма време в момента за сватба, но всичко с времето си. То дори за море няма, точно за сватба. Точно така. Нищо, да си здрав и да имате успехи. Това е най-важно. Успех много догоре си на теб. Мерси, до нови срещи.